Фа, фа диез. 28-ма лекция на младежкия окултен клас, държана от учителя на 31 май 1935 година. Отче наш. Пишете темата. Отличните черти на умния човек. Сега вие какъв метод имате за работа? Някой път питате за методи за работа. Какво подразбирате под думите методи за работа? Всичките хора страдат от нямане на методи. Човек не знае как да работи. Някой казва: дотегна ми да работя. Той не се е научил да работи и затова му дотяга. Не може да работи. Всякога, когато човек не знае как да работи, се явява една болка. Щом се яви болка, това е признак, че не знаеш как да работиш. Казваш: дотегна ми вече. Щом не знаеш как да работиш, ще се яви от тебе едно уморяване. Уморява се човек. Щом човек се уморява, той не знае как да работи. Има хора, които са много бързи. Той, като започне една работа, мисли бързо да я свърши. Човек, който бърза, никога не върши работа. Когато не знаеш как да я вършиш, никога не се свършва. Някой казва: да свърша работата. Какво се разбира да се свърши една работа? Самата работа е неразбрана. Свършва, казва той, работата си, и ако при това, след като свърши работата, остане недоволен? А недоволството в живота зависи от нямане на работа. Скука, няма какво да работи. За да начертаете една окръжност, най-първо трябва да имате една точка. Теоретически, точката не взема никакво пространство. Безпространствена е тя. Тогава всичките безпространствени величини нямат съществувание. Ние предполагаме, че е безпространствена, а туриме тази точка и произволно й даваме една величина. Да кажем, имате точката А. От тази точка теглите нагоре една права – АБ. АБ някой път минава като една дадена линия. Но от тази линия може да начертаете и един кръг. Тази линия, която има отношение към кръга, как се нарича? Радиус. Разстоянието от центъра до окръжността се нарича радиус. Радиус, този корен, от който излиза думата, означава нещо, което излиза от центъра. Значи този център има силата да изпуща прави линии от себе си. Това е значението. Следователно, една от тия линии определя това. Ако искаш да си послужиш с радиус, ще си направиш една окръжност. В дадения случай, пергелът е по-умен от мен. По-майсторе. Да ме накарате тъй хубаво да направя тази окръжност, няма да я направя. Тъй който и от вас да е, като си тури тъй ръката, не може да направи един такъв идеален кръг. Вие някой път искате да пеете, нали? Почнете да правите кръг, да видите какъв певец ще станете. Колкото се приближавате до кръга, и пението ще бъде право. Пък ако се кривите, и пението ще бъде такова. Има една философия. Във всички неща има отношение. Отношение е непонятна дума. Отношението е връзка. А във връзката има известно практическо приложение. Отношение имаш към някого. Какви са отношенията? Добри или лоши? Може да имаш добро отношение, а може да имаш лошо отношение. Самата дума отношение е непонятна и трябва да се преведе. Отнасям нещо. Къде? Като бръкнете в някоя каса и отнесете от касата нещо,
Имате отношение към касата. И тогава казвате тъй. А се отнася към Б. А е драган, а Б е касата. Както Б към Д. Тази пропорция каква е? А е Стоян, Б е касата. Стоян се отнася към касата, както Б към Д. Следователно, единият е бръкнал в касата, извадил е, а другият Д казва. На какво основание ти бъркаш? Отношението иде. Бъркаш в касата. Той трябва да докаже на какъв закон отгоре. По какъв начин е бръкнал в касата и защо е бъркал? Следователно, постъпката е постъпка, а престъплението – престъпление. Трябва да докажеш защо си го направил. Да кажем, вие се сърдите. Защо се сърдите? Или подозирате някого. Или не вярвате. Или много други работи. Това са все отношения. Разсърдите се на някого. Туряте една обхода сърдене. Трябва да направите отношение, за да разрешите сръднята. За какво може да се сърдите? Сърдите се на майка си, че ви е сготвила. Тогава имате отношение към хляба. Отнасяте се към ястието, тъй както майката към ястието. Когато сте мислили за майка си, имали ли сте на ум ястието? Майката е имала отношение към вас. Върнете се от работа и ако ястието е сготвено, ядете. Не е ли сготвено, сърдите се. Защо? Защото ястието не е сготвено. Той отношение откъде се породи? Откъде на къде майката трябва да готви на сина? Но това е тъй. Не, трябва да го докажеш. Ще го докажеш. Ще намериш едно доказателство. Следователно, щом докажеш, трябва да разрешиш. И като разрешаваш, трябва да направиш един опит. Ако не можеш да направиш един опит и казваш тъй. Аз се разгневих. Много добре. Какво разбирате под думата гняв? Да кажем, вие пеете, но не можете да вземете вярно тоновете. Учителят ви каже, много сте неспособен. Става ви мъчно, разгневите се, защото вие в себе си мислите, че един ден може да станете голям музикант, а той ви казва, неспособен човек сте. И вие се сърдите. Вземете тогава фа диез. Аз го казвам фа ди, от фа диез. Излиза професорът и казва, неспособен сте. От фато не можете да излезете. Я вземете фа диез. Най-първо ти не можеш да вземеш фа диез, докато не знаеш фато какво е. Защото фа диез е половин тон повече от фа. Фа е естественото положение, а фа диез – изключително положение на фа. То е крайния предел, където се свързват с фа диез. Значи до крайния предел може да се разшири това. Нали той се увеличава с половин тон? И ти фа не можеш да увеличиш с повече от половин тон. Ако го увеличиш, ще имаш вече сол. Тогава, ако намалиш сол с половин тон, ще имаш фа диез. Ако го намалиш още с половин тон, ще имаш фа. Значи един тон. Тоновете, ако ги намалите, вие най-първо ще получите техния размер, тяхното естествено положение, от А до Б. Какво ще стане? А в дадения случай е фа. Естественият тон. Фа диез е разширение на този тон. И мъчнотията в живота всякога седи в разширението. Защото разширението е едно неестествено положение на нещата. Изключително положение е то. Да кажем, ти вървиш по лекичка в живота, но някой път се забързаш. Той е едно изключително положение.
неестествено положение. Може в даден случай то да ти е потребно. От какво проистича този спор между студента и професора? Как професорът е познал, че този студент е неспособен? Най-първо с този камертон. Тъй както сега пеят фа, аз съм наблюдавал, много малко хора съм срещал, които да вземат фато вярно. За да вземеш фато вярно, най-първо в тебе трябва да се роди едно движение нагоре. За да вземеш фа, ще се роди едно движение нагоре и едно малко движение напред. Ако тия двете движения нямаш, фато не е вярно. Ако седиш и нямаш движение нагоре и движение напред, фато не е вярно. Имаш едно фа на камертона, на онова естествено положение, с което можеш да работиш. То е резултат, че без фа ти никъде не можеш да идеш. Фа е свеща, която гори. Вечерно време, къде ще идеш без свеща? Фато в света, това са твоите очи. Къде ще идеш без очи? Фато са твоите ръце. Какво ще правиш без фа? Фато са твоите крака. Къде ще идеш без крака? Без фа. Аз сега ви изнасям какво е фа в живота. Фа е един тон, който може да туриш в действие в живота. И ти трябва да знаеш закона, пътищата, по които този закон работи. Не можеш ли правилно да вземеш фато, не знаеш как да използваш очите си. Не знаеш да пееш фа. Сега разбирате ли какво нещо е фа? Без свещ ти по пътя не можеш да ходиш. Без очите също. Това е фа. Също без ръце и с ръце. Това е фа. Ако можеш да работиш, ти вече имаш фа. Аз турям един естествен тон да гледаш. Естественото зрение започва от фа. В този отношение, при сегашните условия, при които сега се намирате, органически вашето зрение започва от фа. Някъде действува, но той сегашното положение е започнало от фа. Следователно, ти ще искаш да вземеш фато много вярно. Защото ако не го вземеш, ще имаш един недък и в зрението, и в стомаха, и в краката. Ти ще си навлечеш много беля, много бели в живота. Казвам, истината е фа. Не знаеш как да пееш? Фа, бе, има. Фа диез и фа бемол има понижение. Според моята система, фа бе има ли? То е ми. Трябва да знаете, че в гамата, в тази естествена гама, имате две полутония. Това са изходните пунктове. Това са отворените врати, през които вие може да излезете. Всичките други цели тонове, това са затворени места. В естествената гама, както е сега, са турени две полутония. Но в природата полутонията са изходни пунктове, през които може да излезете. А целите тонове са затворени места. Вие сега ще се спрете, защото тези работи не са ви ясни. Ще запитате, защо е така? Спрете се върху той, което аз ви казвам. Това е естественото положение на един орган, който в даден случай може да функционира. Естественото положение, в което природата го е турила. И той още не е ясно. Защото за да бъде ясно, необходими са ред математически отношения. Трябва да го преведеш в геометрия. Трябва да го преведеш в органическия свят. Трябва да го преведеш в практическия живот. Казваш, откъде на къде от фато да зависят моите очи? Това ще бъде ясно за онзи мъдрец, който разбира. Невежият, профанът казва. Разправят ми, че от фа зависело моите очи да виждат. Откъде на къде е това? Фато ние го пеем. Пеят го много хора.
но не могат да го пеят. Щом се разгневиш, ако вземеш вярно фа, веднага всичкият гняв се поглъща в фа. Ако не го пееш, ти ще се разгневиш още повече. Какво означава фа диез? Фа диез значи отиваш при вратата, излизаш навън за работа. Това е фа диез. Давам сега фа като метод за отваряне. То е от философията на музиката. Фа, ти си намерил вратата. Това е туй полутоние. Фа диез, ти отваряш тази врата и отиваш на работа. Ако можеш вярно да вземеш тона, отворил си вратата и излизаш. Ако не можеш да намериш вратата, ти се намираш в ограничение на живота. Казваш фа. Ти си при вратата. Намираш вратата. Но като кажеш фа диез, отваряш вратата и излизаш навън. И целият ден ще пееш, ще бъдеш весел. А не можеш ли да вземеш фа диез, целият ден ще обикаляш като кон и ще кажеш: през днешния ден нищо не стана. Дяволска работа. Е, защо е дяволска работа? Не можеш да вземеш фа диез. Вие ще кажете: колко лесна работа. Много лесна работа е, но лесните работи са мъчни. Поне докато човек ги освои. Възпитание е музиката. Зато и българинът, който има много голяма любов към фато, не може да вземе фа диез. Като дойде там фато, той го взема. При сърце му е, но обича външната страна. И българинът взема фа, само като си е свършил работите. Той се е учил да пее фа и фа диез само при свършена работа. А когато започва една работа, много нервно взема тона. Като си свърши работата, приблизително вярно го взема. Но като свърши работата, трябва да мине през друга една гама. Защото в музиката изходният пункт е фа диез. А после къде ще се върнеш? През ми? Е, какво ще направи тогава? Да кажем, понижите известен тон. Как ще обясните понижението на един тон? Увеличението знаете. Понижението трябва да отделите. От ми какво ще отделиш? Ми, б. Значи в този случай аз не ви казвам, вие още не знаете откъде да излезете. Вие знаете как ще излезете, но не знаете как ще се върнете в гамата. Излезнахте, но през фато не може да се върнете. Сега да ви кажа откъде. Не искам да ви кажа откъде да се върнете, понеже вие не сте излезли. Пък да ви кажа как да се върнете, то е неразбрана работа. След като сте разбрали добре излизането, тогава ще ви разправя за връщането. Как ще ви кажа? Как да се върнете от Витоша? То е изходно пространство и ще се върнете. Може да не се върнете по същия път. Вие казвате: ще се върна по същия път. Никога човек не може да се върне по същия път. Стъпка по стъпка не може да се върне. Може да бързаш тогава. Как казвате по същия път? Не е фа диез. Излизането е фа диез. Искам да ви наведа на следното. Щом известна работа във вас не върви, ще знаете, че фа диез не е верен. Не го пеете правилно. Вземете сега естественото фа. Я, Иване, ти го вземи. Брат Иван след малко обмислене взема фа. Я проверете сега камертон имате ли. Верен е тонът. Вземете сега фа диез. Е, вярно ли е? Може ли да излезете с това фа от една мъчнотия? Трябва ви една философия за разсъждение, за да си уяснявате нещата. Един отличен въпрос е този. Философия на музиката. Отвлечена философия,
но философия, която разрешава живота в неговото сегашно положение. Музиката – това е една философия, едно правило. Едно правилно разрешение на органическия живот в дадения случай. В съзнанието, ако ти съзнаваш правилно, казваш: «Ще ида сега да му пея». Но ти ще пееш. Без музика и да работиш, няма да имаш никакви постижения. А с музиката ще имаш малко. Ако знаеш как да вземеш фа диез и фа, целият ти живот ще се оправи. От един тон зависи всичката ти работа. Сега представете си, че вие сте в един затворен замък, дето няма прозорци, а има само една врата. Какво ще ми допринесе фато? Въздухът там е задушен. С години съм живял като затворник и най-после един ден казват: от този замък ще можеш да излезеш, само ако вземеш фа диез. Обикалям наоколо аз и пея си: фа, фа диез. Обикалям, чакам фа диез. Няма изходен пункт. Един ден може да умреш в някой музикален лабиринт. Но като вървиш в този замък, в мрачината има един камертон. И този човек, като дойде в голямо нещастие, блъсне си главата в един камертон. А този камертон започва с тона фа. И като каже фа, веднага каже фа диез. Той като си блъсне главата, чува фа и гледа. Вратата се отваря. Като излиза вън, той вижда един светъл свят от предмети. Различава се външен свят. Значи фа диез с какво се отличава? Излиза се вън на светлината и топлината. Ти нищо не си достигнал още, но най-вече имаш простор за знание, наука, за да придобиеш нещо. Някой път си мислиш, че нищо няма да постигнеш. Ти си в един затворен палат, не си си ударил още главата на камертона. И ако главата ти се блъсне, казва: погледни нагоре. Българите имат една поговорка: като си блъснеш главата на долния прак, ще намериш и горния. Блъскането какво е? Докато ти не си блъснеш главата о естествения камертон на живота, а то е като дойде крайното отчаяние. Това не е нищо друго, освен фа. И като вземеш тона верен, ще излезеш от това състояние. Този тон в тебе се взима. Като ти дойде едно желание да работиш, щом вземеш фато, правилно, в тебе тия органи, които могат правилно да го вземат, почнат да функционират. И в даден случай може да ти помогнат. Следователно, аз изваждам заключение. Ти се обезсърчиш и казваш: от какво зависи моето обезсърчение? Ти фато не можеш да вземеш. Фа диез не можеш да вземеш. Пей фа, фа диез. Учителят взема фа и фа диез. Вярно ли е? При вярното положение ти най-първо оперираш с известни органи. А фа диез е крайната точка. Крайната точка – възможността от А, Б. Радиусът А, Б е фа диез. През той място ти можеш да излезеш. То е отворена врата. Но от фа диез повече не може да идеш. Ако минеш повече, ще намериш сол. Функцията на сол каква е? Как ще обясните функцията? Аз се спирам върху фа като изходен пункт. Зато и в съвременния живот хората казват: без хляб не може, без пари не може, без това онова не може. Без всичко онова, без което не може, това е фа. Това е основният тон, без който не може. Фато не се взема естествено, значи не може без фа. По никой друг начин не може.
А с кое може тогава? С хляб може. А то значи правилно вземане в адиес. С вода може. Вземането на водата е в адиес. С пари може. Но парите, това е в адиес. Смисъл може. При сегашните условия всичките възможности седят в правилното вземане на тона в адиес. Как ще вземете в адиес, когато имате парите? Как ще пеете? Въобще онези, които имат пари, не пеят. Които нямат пари, пеят. Защо именно които нямат пари пеят, а които имат пари не пеят? Явява се едно противоречие. То е привидно. Аз обяснявам. Посторонно, не математически. Едно посторонно обяснение ще ви дам. Ти ядеш, защото си гладен. Но щом се наядеш, можеш ли да ядеш пак? Той желание от тебе, че ти не искаш да ядеш, той неестествено желание ни най-малко не подразбира, че няма вече да ядеш. Ни най-малко не подразбира, че ти отричаш тази опитност. Ще дойде един ден, ти пак ще пееш. Богатият не пее, защото се е наял. Що му гладнее, той пак ще пее. Ти не искаш да пееш, но не може ли да ми покажеш някой, който знае да пее? Сиромах е този. Кой е онзи, който знае да пее? Сиромахът. Той е един профан. Той не знае да пее фа. Затова е сиромах. Искам да пея, казва, но нямам учител да ме учи. Казвам. Добре, ще си блъскаш главата с камертона фа. Аз съм виждал някой, като не може нещо да успее и ще си блъсне главата, а то е дано чуе някой тон фа. Работата е тона. Ако излезе тонът, работата става добре. Ако не излезе тази работа, пак си блъсне главата, но като се бутне с камертона. Дайте най-верния тон фа. И той е неверен. Той е неверен, но плаши мечките. Ти носиш известен дървен нож. Той може да се счупи. Няма да те спаси от мечката. Но все таки малко кураж е това. Вземете сега фа. Фа, фа диез. Сега усилвайте и отслабвайте фато. Тихо да почнем и постепенно да усилваме. И после пак да отслабваме тихо. Същото и с фа диез. Усилване и отслабване. Сега на фато казваме. Ставам. Аз ви давам една фигура. Ставам. Едно положение. Излизането е фа диез. Ставам в фато е едно положение. Развиване. Само за обяснение ви давам това. Ставам. Той е пробуждане на съзнанието. Значи от центъра се явява този радиус фа. Излизам, значи от ставането, излизам навън. Фа диез е взет правилно. Излизам на работа. Вземете сега думите. Излизам с фа диез. Из-ли-зам. Фа диез. И вземете. Ставам с фато. Всички пеят. Фа, фа, фа. И после. Фа диез, фа диез, фа диез. Правилен ли е тонът? Мисля, че е малко по-висок. Две стражи има. Когато се разваля времето, гласът звучи по един начин. А когато се оправя времето, по друг начин. Когато работите се развалят, оправя се времето. А когато работите се оправят, се разваля времето. Учителят взема с цигулката си фа, ставам, излизам. Фа диез. Намира се малко в дисонанс с времето, с първото, както взех тона. Учителят свири с цигулката си някои тонове много бързо. Всеки един тон има своето изражение. В дадения случай, вие с фа трябва да вземете изражението вярно.
Той е основният тон на живота при сегашното развитие. Всичката сила на фа е да се отвори вратата. Значи, щом в ума на човека прозира известна идея, известен път, че може да се постигнат някои неща, вие сте вече на път да вземете този тон вярно. С този тон, в дадения случай, вие вече излизате навън от вратата. До сега фа ви е помогнало само да отворите вратата. Щом си отворите вратата, вие с фа всичко не може да се постигне. Чрез фато се постига само отварянето на вратата. Щом излезете навън от вратата, то е фа диез. А сега за постижение на работата. С фа вие не можете да постигнете. Кой тон ще вземете? Сол. Не. Ми. Учителят свири. Фа само отваря вратата. С кой тон започвате вие? Тона на движение е ре. Вече вие имате ре. Йова и ре. Знаете ли какво значи това? Бог ще помогне. Вие нямате йова и ре. Ре значи път. Учителят свири нещо като гайда. Това пеене е българско. Българинът като загази, тогава свири. Пък европеецът като загази, той почва да трепери. Учителят свири както европеецът свири. Той вече малко е загазил. Та казвам. Трябва да имате ред музикални упражнения, с които да сменяте вътрешното си състояние. В музиката има сила. За сега всичките хора минават през музиката. Те се оправят без да знаят как. Човек всякога трябва да си избере известни песни. Ще пееш една песен, на която основата е фа диез, да излезеш навън. След той, ако искаш да започнеш работа, ще започнеш с ре. Трябва да знаеш да вземаш рето. Ти не можеш да вървиш правилно без ре. Той е определен тон. Отмерено ще го вземеш. Учителят свири едно свое парче и много пъти ре, ре. Той е един, който е седял дълго време и казва: след като изляза, какво ще направя? Той е слизането вътре в материалния свят. Ре. Не знае, ще се обърне нагоре, надолу. Горе ще гледа, насам ще се обърне, ще прави движения, ще се прегърби. Във всичките тия движения, те са музикални, докато вземе едно изражение. Пак се оправи. Това е естествено движение. И всичките движения в света са резултат, защото природата всякога коригира. Всяко едно движение е един резултат на един основен музикален тон. То е метод. Музиката е метод. Как беше определението? Музиката е правилно разрешение на органическия свят в даден случай. Вие имате. Всичко в живота е постижимо. Когато добре знаете фато, да вземете, и когато знаете рето как да вземете. Но и рето частично разрешава. А след ре, друго ще дойде. Как ще вземете? Всичко в живота е постижимо. То е фа. От фа трябва да започнем. От до започва. Като излезеш от фа, ще дойдеш до до. До вече е основа, откъдето ти излизаш. Един център, който се развива. Значи, животът в даден случай се пробужда. Съзнанието на човека започва. До е основният тон на живота, но в органическия е фа. Ако фато не може да вземете, вие не може да работите. Вземете фа диез. Вземете тогава всичко в живота е постижимо. Вземете фа по-ниско от преди. Пеят повечето братя от класа. Това е правилно. Изпейте сега с мене. Учителят свири. Всичко в живота е постижимо. Право е.
но никакви постижения няма вътре. Всичко. Тази дума всичко не е изразителна. Трябва да се измени. Трябва да се тури някой глагол, който изразява определена идея. За пример, ставам, излизам. Вие сте свикнали да вървите по един много определен начин. По най-лесния път. Имате пари в джоба си, бръквате, плащате, качвате се на някой файтон или автомобил. Питате, колко искаш? 50 лева. Нямам. Не мога да ви возя. Той ще тръгне, ако му дадете пари. Питам, кое е онова, дето го заставя той да ви вози? С 50 лева отваряте вратата, излизате. Но без 50 лева аз мога да накарам този шофьор да ме вози. Ще кажете, как тъй? Е, може. Зная, че 3 дена той е гладувал. Няма хляб. Аз имам половин самун. Казвам, ако ме возиш, давам ти този половин самун. Той веднага отваря автомобила. Колко струва половин самун? Струва 50 лева. Друго яче той иска 50 лева. Сега половиният самун е 50 лева. Като му го покажа, той казва, заповядайте. Следователно, в живота има неща, които са по-ценни от парите. Хлябът в дадения случай е 1000 пъти по-ценен, отколкото 50 лева. Една хапка хляб в дадения случай е много по-ценна от няколко поетически изречения. Някой казва, я ми кажи едно стихотворение. Че ако ти дадеш една хубава хапка хляб на един гладен човек, той веднага ще ти издекламира нещо. Като хапне най-първо, тогава има поезия, има декламиране. Ако преяде, той вече не пее. Българинът, дето някой път не обича да пее, той е преял. А преяждането, според мене, е едно неестествено музикално положение. Никога не преяждайте. Нищо повече. Всякога човек трябва да остане малко гладен. А гладът подразбира една вътрешна възможност за една следваща стъпка. И зато и в природата човек никога не е беден. Той е пълен, но има нещо в него, което му липсва. Не, че му липсва, но то всякога ще бъде тъй в целия си живот. И ако ти го запълниш, ще станеш нещастен. Не се старайте да запълните себе си. И кокошката, като снесе едно яйце, тя знае закона. Какво остава всякога в яйцето? Пълно ли е яйцето? Не, някога има една малка празнина, едно малко празно пространство в яйцето. Ти си едно затворено яйце, имаш едно малко празно пространство. Не се старай да запълваш празното пространство, ще си причиниш вреда. Празнотата е условие за бъдещия живот. Празнотата е едно условие. На тази празнота, която обикновено се разбира. Но тази малка празнота, този малък недоимък. Сега ще се спрете и ще останете да разсъждавате върху фато. Да го приложите. За следващия път ще видим фато. Ако пожелая да ви изпитам, не зная всичките какво бихте изпели. Само ще имате един радиус. И ако ви туря бележка, вие ще имате един радиус и дълго време ще трябва да чакате, докато превърнете този радиус в едно движение. Само светлият път на мъдростта води към истината. В истината е скрит животът. Само светлият път на мъдростта води към истината. В истината е скрит животът. Само светлият път на мъдростта води към истината. В истината е скрит животът. 28-ма лекция на младежкият окултен клас, държана от учителя на 31 май 1935 година.